Има майката с това! Сега чак да запали. Не, сега не може да бъде следващо, тук е това скоро папа мя. Айде, пак я пожелая си нещо. Айде. Пожелавам си всички да си здраве и всички. Айде, пляцка на баща си. Тата, аз си правя, видиш, че са кажеш да си позивата. Ето какъв е човека. Как се чувстваш тата на 51 година? Много скат съм и удъртах, чакам какво да свечи. Тати, леко балонци на космоса. Добре, мерси много. Тук запиши доктор, ще запиши много. Снимай лампите, мама. Айде, спирам ги.